Не мога да повярвам, че отново ме карате да се върна през 2153 година. Този път в Египет. Знаете ли какво е там? Не само ще се върнеш, агент Великов, трябва и да ни донесеш нещо оттам. Сами категорично стъви, но трябва да ви кажа, че вече съм на втория епизод, почти на финала на агент Великов комиксът. Сигурен съм, че сте го гледала. Та заед съм. Няма как да стане да се върна отново през 2153 година, особено в Египет. Гледах го, не съм впечатлена. Използваш прекалено много изкуствен интелект. И ако искаш да продължиш с забавната си игра в TikTok с намирането на хора, трябва да направиш това, което искаме. В противен случай, още след излизането ти, профилът ти в TikTok ще бъде изтрит. Много мило. Какво трябва да направя? Така си и мислех. Намери Вард, той ще ти каже какво да направиш. Вард? Успех, агент Великов, сигурни сме, че ще се справиш.